Добър вечер, уважаеми родители, скъпи деца! Този месец имахме нелесната задача в студия Юния художник да нарисуваме Руската църква, която тази година прави 100 годишния от създаването. Не е лесно, защото за първи път се сблъскахме с думата перспектива. Много интересно нещо, как да се обясня на детето това. Опитах се да обясня за релсите на влака, които отиват, като ги погледнем в една обежна точка и че там някъде се съединяват, но всъщност като отиваме на това място, това не е така. Няма да ви занимавам с урок по перспектива, само мога да ви кажа, че опитите да нарисуваме Руската църква се превърнаха в картини, произведения на изкуството, така да се каже. Работиме в различни техники, както видяхте на презентацията, с живопис, графика, а също така и с гладкосъкнеща глина, където създадахме релефни произведения. И така, имам честта да покана художниците, които направиха тези произведения тук на сцената. Това ще отличилите се работи, а останалата част от изложбата може да видите в фоайето. На сцената да дойдат Ралица Митева, аплодисменти му. Инна Гергана Бойчева. Матвей Огременко. Николай Стоянов. Анастасия Стойцева. Михаил Лимовски. Емилия Липнектек. Атанасия Руснакова. И така, това са част от художниците, някои не са успели. Ралица Митева. Така. Награждаваме Инна Гергана Бойчева. Награда. Михаил Ливовски. Това е нов ученик, който уникални възможности. Анастасия Стойцева. Емилия е много талантлива, малка, винаги ме изненадва със своите работи, много оригинална и никога не се предава. Винаги иска да е по-интересно и по-сложно. Когато ти предложа нещо по-просто да нарисува, казвам, не, аз искам да е по-интересно и да има повече изненада. Затова тя и вкъщи много рисува и този, който рисува вкъщи и се занимава, естествено има по-добри резултати. Много съм доволен от работата на Емилия. Браво! А сега искам да награда Анастасия Руснакова, Настя. Настя е от първите ученички мои. Вече трета година се обучаваме. Тя е много талантлива, много дисциплинирана, почти никога не отсъства, много се труди вкъщи в нашите занятия. Печелила е наши конкурси не един път, а също така участва и в други конкурси, където също е печелила първи, втори и трети места. Пожелавам на Настя все така да продължава и да не изоставя.
да им пожелаем те така да рисуват и да ни радват.